Различното дете. От мала го гледах с любопитство и често го наричаха Кьорав, но той не се обиждаше. Знаеше, че е различен, защото почти не вижда. Едва се движеше сам. Не се справеше в училище. Не можеше да играе свободно с другите деца. Родителите му бяха бедни и ги чуваше, като си говорят, че нямат пари за скъпите очила. Които ще му помогнат да е малко по-близо до светлината. Беше чувал по телевизията за благотворителни акции в помощ на деца в нужда, но кой щеше да помогне на едно циганче от малко село. Един ден неговата учителка му каза да останат след часовете с майка си. Развълнуван директора на училището им подаде малък пакет. И чудо, вътре имаше очила. Сложики и видя пред себе си усмихнатите лица на своите съученици и учители и разплакалата се от радост мама. Директорът обясни, че това е подарък от цялото училище. Ученици, учители и родители са решили да съберат пари за необходимите очила. Почувства се щастлив и благодарен. Не е важно какъв си по происход, а какво носиш в гърдите си.